Последния ден на март, лятото изглежда все по-близо, затова и отиваме към една лятна тема. Цените за чадъри и шезлонги това лято може да стигнат над 100 лева. Това поне показват обявените нови търгове за отдаване под наем на плажове по българското Черноморие. Наистина ли ще достигнат толкова и къде, Цеца Алексова, сега по тази тема? Добро утро! Добро утро, колеги. Наистина наближава лятото и темата с сянката неминуемо ще бъде все по-интересна за нашите зрители, въпреки че към момента на плажа в Крайморие температурите са почти близки до нулата. Но дали цената на чадър и шезлонг ще достигне до максимално 100 лева, така както са обявените последни търгове и специално за плажове в Приморско, сега очаквам да ни каже заместник-председателя на Сдружението на концесионерите Николай Димитров. Добро утро, господин Димитров. Тези търгове, вие вече сте запознати с информацията от Министерството на туризма, предлагат цена до 100 лева на шезлонг, до 100 лева на чадър. Можем ли да очакваме такива цени, когато отидем на плажа? Добро утро на вас и на вашите зрители. Значи не винаги цената, която, с която си сключил договор с Министерството на туризма, така наречената обявена цена по договор, е в последствие и приложима на съответния плаж. Държа да отбележа, че това става въпрос за договори за наем и там единственото условие, което като критерий се поставя от държавата, е каква наемна цена ще предложиш. Тоест, това какво ще поискаш в последствие като цена за платени услуги чадър и шезлонг, не е от значение. Друг е въпроса, когато става въпрос за договор за концесия, тази цена е от основно значение за в последствие ти да спечелиш дадения търг и конкурс и да сключиш договор. Тоест, вие сте категорични, че цена от 100 лева не би трябвало да видим. Убеден съм дори, че тази цена няма как да бъде обявена, впоследствие изисквана от клиенти. Това най-вероятно е направено за да застраховат по някакъв начин предвид, нали, инфлацията, голямата инфлация, непредвидена инфлация, която сполетя цял свят в последните няколко години. В този ред на мисли, какви цени на чадър и шезлонг да очакваме това лято? Вие можете от първо лице да говорите, предвид на това, че все пак имате договор за концесия. Вижте, искам да обясня, че всяка година съобразно инфлационния индекс се актуализират нашите найми, нашите концесионни такси. Тази година е заложен инфлационен индекс много висок, изключително висок, който е 17,8%. Тоест, ние ще платим по-високи найми и концесионни такси с 17,8% съобразно и сравнимо с миналата година. Означава ли, че ние ще плащаме по-висока сянка? Всеки сам ще направи разчета си. Държа да отбележа също, че съобразно инфлацията, дори на среща с БЧК ми беше поставен въпроса, ние ще индексираме ли заплатите на задължителните дейности, спасители и медицински лица, които обслужват плажовете, както знаете, че са повишени и осигуровките. Искам също да обясня, че ние нямаме възможност да оптимизираме този вид персонал, този вид разход, защото те са задължителни по договор. Тоест, аз имам тук ангажимент да назнача 10 спасители, 3 медицински работници и аз трябва да ги назнача. Докато, примерно, един ресторант или един хотел могат да оптимизират персонала, т.е. да не вземат, нали, примерно 10 камериерки, ами 5. Ние обаче трябва да ги назначим. Най-вероятно ще има леко повишение на цените. Пак казвам, и той, това повишение лично тук за мен на този плаж ще бъде много по-ниско от инфлационния индекс, който ни натоварва като разходи. Само да ви прекъсна. Във вашия договор за концесия, каква е заложената максимална цена на чадър и шезлонг и вие можете ли да я надскочите? Не. При мен е цената, която аз съм спечелил и съм заложил в финансовия модел и съм спечелил от търга, е 10 лева чадър, 10 лева шезлонг. Тоест, вие не можете да ги продавате? Никога, никога над тази цена. Аз не мога да предложа под тази цена. Мога, както в годините винаги се е случило тук на този плаж. Била е и 5, и 6 лева, и 7 лева. Така че нека да не се притесняват хората от обявената цена по този договор. И искам още нещо друго да вметна. Когато преди
6-7 години сме сключвали договори с съответното министерство. Никой не е предвиждал такава инфлация, каквато в момента всички сме свидетели. Виждате, мазо цените на всичко вървят нагоре. Ние не правим изключения. Миналата година сме плащали вода 3,60 кубик, тази година ще плащаме 5,40, забележете. Тока. Всички знаете какво става с цената на тока. Говориме за фирмите, не за домакинствата. Това са едни съвкупности, които утежняват. И искате ли сега ще ви кажа нещо, което не сме го обявявали до момента. Ние с колегите от Сдружението, от Асоциация на концесионерите, подготвяме пакет от предложения за съответното министерство, които да облегчат и нас, и съответно ние по този начин да предложим възможност за облегчение и на хората, които пожелат. Защото аз ви казах... Какво включват тези мерки? Ами ние на първо място ще поискаме... Знаете, преди години имаше така едно предложение, което в последствие се реализира от Министерството на туризма. Ние предложихме съответно с това, колкото ще намалим цена на платена услуга, да бъде намален и час от концесионните такси и найема. Това както по време на пандемията. Това ами да, това е едното. Другото, искам да отбележа, че към този момент, когато сме сключили тогава договорите на дадени плажове, цената вече не е актуална. Защото актуализацията с повишение на найема върви всяка година, както и всички разходи, съпътстващи управлението на един плаж. Но в същото време цената, фиксираната по договор за платени услуги на дадени плажове е 6 лева, на друга е 7. Сами разбирате, колко е оптималната цена за чадър и шезлонг при тази инфлация според вас? Ето, ваши колеги, въпреки че са за договор за найем, нали, договора се изчислява, че може да бъде максимално 100 лева. 100 лева като че ли не е реална цена. Не, това абсолютно не е реална цена. Коя е реална цена? Но мога да ви кажа, че аз ви казах в самото начало. Това най-вероятно е презастраховане предвид инфлацията, която никой не може да предвиди в какви стойности ще бъде следващата година. Това, което аз ви казах, всеки сам ще направи разчета. Добре, за вас с едно изречение. Колко според вас е цената, която да покрие вашите загуби от инфлацията, но същевременно да си запълните плажа и чадърите и шезлонгите да не стоят празни? Ами аз най-вероятно ще повиша цена, може би на, пак ви казвам, след така подробен разчет икономически, ще повиша цената само на шезлонга с 1 лев. Но пак казвам, няма да се възползвам от максималната ми цена по договор. Това никой стопанин, ако цената не е заложена ниска в периодите назад, преди 6-7 години, тогава ви казах, има плажи, които са сключили цена за 6 лева чадър и 7 лева чадър и шезлонг, и тя не е актуална към момента. Благодаря ви, господин Димитров. Както разбрахте, цена от 100 лева на сянка, на плажно приспособление, чадър или шезлонг, е почти нереална. Ще има увеличение, но сами чухте, че всеки един концесионер сам ще избере с колко да увеличи това лято сянката. Важна успокоителна информация. Няма да плащаме по 100 лева, да се надяваме това лято. Мрачно